Здравейте официално на всички! Ми харесва всичко. Ние сме били супер тежки и натоварващи, и досадни. Докато тук аз просто не усетих кога минава. Трябва да спазвате спин. И най-вече тези изгали, които може точно да държат от години. Искам да загледате с друг цвят 3, които ви се струват най-перспективни. Добър ден. Много ми е драго ти да виждам. Много ми работеше мозъка. Но, както казват хората, това не е всичко. И всичко беше помислено с супер лекота. Определено би препоръчала. Може би така на мои приятели, които работят в хората, които не